Ма къде какво без тебе, Мони? Добре, какво мога да мисля за тебе? Не, аз въобще на тебе ти нямам никакво доверие. Никакво. Не. Въобще не съм много брат приятелка. В никакъв случай, моля ти се. Въобще не те обичам. Не, аз въобще не те обичам. Да, ще мразя. Викам, значи толкова много неща съм ти казвала, които ти не си ги казвала на никой все още. Няма, че няма да ги кажеш. Супер голямо доверие ти имам. Мога да ти кажа всичко. Познаваме за все пак от 11 години. От 11 години, представете, от 11 години се познаваме. И винаги сме били най-добри приятелки. Ама винаги. Представи си нашата връзка каква е. Въпреки сега напоследък почна някой да ме дразни, знаеш защо. Оня ден все пак ти крещях по телефона заради него. Мисля, че е време да се осъзнаеш кого губиш и какво правиш с тези неща. Няма значение. Това ще си говорим някой друг път. Тук няма това да ти правя тук филми за по 3 часа. По-дълги от бързо си кръсташ. Няма значение. Там общо това мисля за тебе. Ника, много те обичам. Много добре знаеш, че който ти е казал нещо, винаги се почва да глупствувам яко. Не само да глупствувам. Не знам, аз мисля, че знаеш какво мисля за теб. Погледна, че толкова много пъти съм ти го казвала. И не искам да се повтарям, защото ти го знаеш и би трябвало да го знаеш, защото все пак те обичам. Няма какво да кажа. Уникално, много, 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 много. Много те обичам. И ако някой ти каже нещо, много добре знаеш, ще го скачва на бой. Който и да е. Ти казах да се замислиш за това, дето правиш. Последните там колко месеца. И за какво не ми беше казал 8 месеца. Няма значение. Не. Това... Ще се замълча заради това. Моля те, 18 кой губиш и 18 какво губиш. 18 кого губиш най-вече заради някакви лигавщини. Аз все още те обичам. Обаче това не мога да продължава. Знаеш много добре за какво говоря. Обаче пак супер много те обичам. Супер много. Разбираш ли, утре като те видя да аз ще кажа, ще намачкам, така ще те гушна, ще ти изкарам всичките вътрешности и ще те обеса с червата. Няма те беса, обаче ще те гушна много силно, така.